Най-милите слова за тебе пиша. Най-нежните, дълбоките и възвишените. Знае, че е малко и нищожно, защото за тебе, с тебе, в тебе дишам. Роди ме и живея в безкрая. Какво да кажа повече словесно? Дали е песен, радост, забавление, дали е трудно, мъчно, страшно, лесно, ти знаеш всяко абсолютно откровение. Така че ще те попивам и жаждата на други утолявам. От тебе в тебе ще разливаме водата, ще ромоли, клокочи, прелива, вихри, лее. Дори душата ще си мисли, че само в телата си живее и ще те чака да й се откриеш. За тебе сетивата й са слепи. Кога ще види цялата картина? На пиксели безбройни раздробена, само окото без огледалото не знае как изглежда. Не другите, не свят, звезди, галактики и космос, а самото то. За да се види му е нужен отразител, да своето си отражение да види и разгледа. Според чистотата, честотата, идеалната повърхност, обаче колкото и идеална и революционно еволюира огледалната повърхност, то само повърхността ще вижда отвън на окото. То в себето си ще обръща огледално и образа с краката му нагоре, а долу ще му е главата. Тъй както бебето в утробата на майка преди да излезе. А къде излиза бебето? Къде душата слиза, влиза и възлиза? Откъде в какво и до кога и от какво, къде така? Във вечността. Сия, Ноа, Кия, Прадра, Ка, Пе, Да. Иешуа, Иеши, Кришна, Христа. 29.2024 година.